Това е Бизнес Дейли по телевизия Европа и радио Европа. Новините сега. Отново честит празник. Честваме деня на българската писменост и култура на днешния 24 май. Сега продължаваме с тема, свързана по-скоро с политиката, но разбира се, няма как в началото да не поздравя и да отправя поздрав за днешния празник на Александър Коларов, който е нашия гост, директно по скайп, създател на истории от прехода. Честит празник и на вас, господин Коларов. И добре дошли. На всички българи. Разбира се, интересен проект имате вие, истории от прехода, който обобщава и намира много интересни насоки, свързани с нашата история в последните 30 години. Успяхте да интервюирате някои от най-знаковите хора от политическия, пък и не само живот в последните години. На този фон, какво остава като общо впечатление във вас, на база цялата тази информация, която успяхте да съберете, за текущата ситуация в страната? Ами трудно да се генерализира. Аз по принцип, когато го стартирах, имах идея да говоря повече за миналото, но няма как да за актуалните теми, тъй като горе-долу има една цикличност в историята, която се повтаря и доста от нещата в момента се повтарят след както от 30 години. Усещането е за желание, за изява в хора, които сега не са говорили, което мен малко ме чуди. Използват до някаква степен история от прехода като възможност да кажат къде са сбъркали, доколкото те признават грешка, и да се опитат по някакъв начин да се легитимират отново, като хора, които са участвали в процесите, всеки човек е бърка, няма безгрешни хора, и да се опитат по някакъв начин да кажат на поколението, което е след тяхното, какво са сътворили през тези 30 години, какво не са успели да свършат и защо са се провалили или пък съответно са успели. Тоест, по този начин те се опитват да покажат, че имат все още място в политиката, не както повечето хора искат само нови лица. Говорят общо взето за това, че хората нямат опит, т.е. новите деца нямат опит, и те могат да помогнат за политическия живот в страната да бъде по-успешен в следващите, да речем, 5-10 години. Другото, което много често казват, споменават, е, че въжди са влияли през тези 30 години, което е интересно. Например, сега в случая появата на Жан Виденов много хора го чува, да. Но според други става въпрос за руско влияние. Сега също важи и за американското влияние, разбира се, за западното влияние. Така че това са процеси, които се случват, както забелязваме. Аз бях пуснал един пост за Фейсбук и имам чувство, че сме 96-та година, защото виждаме Виденов и Трифонов отново противници. Да, като че ли се върти, може би, в един кръговрат, но защо се случва така? Вашето лично мнение, пък и това, разбира се, на хората, които са споделяли своите позиции пред вас. Ами нормално е, защото в интерес на истината за тези 30 години доста неща са пропуснати като възможности. И понеже хората остават тотално разочаровани от политическата система в България, сега хората, които участват активно в политическия живот, без значение дали са нови лица или познати, се опитват по някакъв начин да компенсират тези липси през годините с нови лозунги, доколкото е възможно, разбира се. Като естествено при това положение не става въпрос за хора, които до сега са били по-скоро или са участвали, да го наречем така, в страни, или ако са били активни участници. Тоест говорим, примерно, както е случая с представителите на родното трио, те се опитват да бъдат говорители на новото. Жан Виденов, първо пък до сега, нали, не се беше появявал толкова години, сега също се появява. Има такъв народ в лицето на Слави Трифонов, също се опитват да се легитимират. Причината е най-вече, защото хората започнаха най-накрая да се интересуват от политика, което лично много ме радва. Аз не знам дали да ти прави впечатление, но за първ път има толкова голяма гледаемост на парламентарен контрол. Това за щастие Фейсбук го показва като опция на жив, когато излъчват онлайн изданията. Големите телевизии вече излъчват онлайн и се вижда колко хора гледат в момента в реално време. Това е голяма цифра за хора, които до сега не са гледали парламентарен контрол. Това важи и за изслушването в комисията на Майя Манолова. Страшно голям интерес, което значи, че политиците трябва някакси да реагират. И те се опитват колкото е възможно. Друг въпрос е, тези лозунги малко звучат, как да ви кажа, повторени преди, да речем, 20 години. Някои от тях. Защо изглежда всичко толкова хаотично обаче? Като казвам, изглежда хаотично, имам предвид и при досегашните управляващи до известна степен, и при опозицията, тъй наречения протестен вод. Общо взето, политическия живот изглежда изключително хаотичен в своята цялост. Ами причината е, че хората се активизираха. А до сега не беше се случвало от толкова много години, 10 години от ГЕРБ управлението, пък преди това тройна коалиция,
от, може би от времето на СДС, на Иван Костов и на Виденовата зима, хората не се интересуваха масово от политика. Докато сега виждаме протестите, които бяха миналата година. Сериозна активност на изборите от чужбина. А по този начин даже някои от политическите лидери се очудиха какво да правят, защото те не са очаквали да се случи такова разпределение. Може би си правили сметка, да речем, има такъв народ, едва ли, по мое лично мнение, едва ли са очаквали да са втора политическа сила. Те по-скоро са си предлагали или са си представили трета политическа сила. Това означава, че хората очудиха по някакъв начин действащите политици и желаещите да бъдат такива, разбира се, защото до сега не бяха активни или поне не толкова. Като сега се вижда една активност, друг въпрос е колко продължително време ще бъде. Може би ще бъде до следващия избор, едва ли ще бъде години наред. Но това е хубав показател. Мен лично ме радва, че хората започнаха да следят какво става държавата, започнаха да се интересуват, да коментират. Има една нетърпимост, както вече казах, в обществото към всички политици. Без значение от света, от вижданията, от възгледите. До сега нали беше леви, десни, комунисти, демократи. Няма го това нещо в момента. Всички искат да няма корупция. Това е много общо понятие, разбира се. Но то се вижда. И от всеки може да го види на местно ниво, пък и на държавно ниво. До сега са неща, които хората предполагаха. Сега вече някои от тях почнаха да ги виждат на практика, чрез тези разкрития, които бяха в комисията на Мама. Много пък и до сегашните скандали около ГЕРБ. В същото време пък скандали към Румен Радев, към президентството. Това са неща, които до сега, като че ли хората предполагаха, че съществуват, но никой не ги вареше. Това от година и половина-две насам вече не е така. Поради пандемията ли е всичко това? Защото мнозина обвързват факта, че от една страна хората чисто физически бяха затворени в своите домове, от друга страна разбира се и здравните проблеми, от трета страна разбира се и финансовите такива. Това ли отключи тази енергия? И да ви кажа честно, не само това. Това е един от това. Защото пандемията е доста положителен процес. Ако миналата година може да оправдаем протестите и с действията на правителството и на щаба към мерките, засилените мерки, гнева на хората, липсата на работна ръка, на работни позиции, загубата на много от хората на техните работни места. Да речем, че това е бил някой от факторите, но то не е единствено, няма и как да бъде единствено. Защото това са дълги години, в които хората се гневяха на маса, ядосваха се вкъщи на това, което случва в държавата, но никой не се интересуваше толкова активно какво става реално. И нямаше тая позиция. Не, да си спомним колко често имаше такъв израз, да видим какво правят гърците, не го правят. Гърците, примерно, нали, протестират активно. Докато нашите български съграждани не протестираха, а сега почнаха. Тези, които не протестират, пък активно във Фейсбук се изразяват позицията, следят какво става. И това е една от причините, както споменахме, корона кризата, естествено, като икономически аспект има и здравен аспект, и хората се останаха по домовете. Другата причина е, че това е дълго, в хората дълго време е имало един такъв гняв, непримиримост, несъгласие с това, което се случва, но като че ли някой трябваше да запали искрата и това би се случи миналата година, реално. COVID помогна, но не е единствената причина. По какъв начин цялата тази енергия, за която до сега разговаряме, може да бъде оставена устойчиво в нашето общество? Защото и вие сам в един момент в хода на разговора и на своето експозе допуснахте, че това нещо би могло да се случи и до следващите избори и после отново гражданското недоволство, гражданското напрежение по някакъв начин да спадне и съответно и ефекта и интереса към политиката да спадне и той. Как това нещо може да остане трайно на полето? Опасявам се, че за съжаление ще случи точно това, което казах. Най-вероятно ще бъде временно явление, но хубавото случай, че доста неща излязаха наяве и според мен дори да е временно, все пак трябва да имаме предвид, че емоциите са водещи винаги в хората. Позитивни и негативни съответно. Отключени бяха негативните. Сега, може би след време, ако се стабилизира ситуацията в страната, ще се отключат позитивните, ще има затишие. Но това в дългосрочен план трябва да е ясно на процесите, че няма как в 21 век, в тази ера на Фейсбук, на социалните мрежи, на дигитализация, е единствен случай на корупция, да има отново ще отприщи този гняв. Няма значение какво управляваш, дали са ГЕРБ, дали са БСП, дали са отровно трио, дали са има такъв народ, ДПС, който и да е на власт, с каквато и широка коалиция е, достатъчно ясно трябва да е на тези управляващи, че този негативизъм дори в момента да затихне, той ще затихне, то няма как да е вечен. Ще бъде отприщен при най-малкото съмнение за корупция. Тоест, те трябва да бъдат наясно, че естествено корупцията няма как да бъде унищожена. Това е идеология, която хората мислят, че са наясно, че няма как да се случи. Който им обещава такова нещо, ги лъже. Корупция има на всякъде в цял свят, но тя може да бъде минимализирана. На местно ниво и на държавно.
Това, което исках да кажа, че хората ще изригнат при първата вълна на корупционен скандал, но до тогава аз прогнозирам, че се, особено ако се завъртят още ни избори, което е твърде вероятно, т.е. да имаме избори президент и парламент, съвсем ще спадне тази енергия най-вероятно, но тя не значи, че ще изчезне във веки веков. Напротив, аз си мисля, че път назад няма. Защото реално това, че дълго време хората не са се изказвали позиция, не значи, че не са се интересували какво става. Просто не са имали, може би, желанието, вярата, някои от тях вероятно не са имали знанията. До сега много хора може би не са знали какво е изслушване в комисия, не са знали вероятно какво представлява парламента, какъв е парламентарен контрол. Така че вече някои от тези неща са им известни и очакват съответно в следващата комисия да има подобно изслушване, най-вероятно, което не е невъзможно. Не допуснаха ли обаче партиите в 45-я парламент една грешка да се настроят всяка срещу всеки го? В момента изглежда, че диалог между която и да е партия с друга не е напълно невъзможен. Ами, това беше очаквано. Защото още по време на протестите стана ясно, че има едно ядро от протестиращи, което трябва да има някакво представителство. И то се появи от родното трио. Такова неформално има такъв народ, който подкрепят, но не заявява позиция. И съответно управляващите, които бяха до сега дълги години. Без значение, че нали, ГЕРБ са 10 години, ми, това число включва и той също статуквото този процес. Той включва и БСП, и ДПС. И въобще и дори колкото да ни се иска на Демократична България, те имат обвързаности с Иван Костов в миналото, които също доста хора не харесват. Така че нямаше как да има консенсус от гледна точка на това, че ти си заявял преди година, че си против ГЕРБ и против съответно БСП, нямаше как да се очаква от Има такъв народ да излязат и да кажат, не, сега за името на България ще направим един компромис и ще съставим плюс това на правителство на младсенство, защото каквото и да се беше случило, дори при най-добрия сценарий на 160 депутата, това правителство ще да е толкова крехко, че най-вероятно ще задържи година-две максимум, което няма никакъв смисъл, според мен, лично от подобни пазарлъци, които вероятно ще видим на следващите парламентарни избори, както се очертава. Те започнаха от сега да се пазарят. Представям си какво ще е по време на следващия 46-ти парламент. В истории от прехода вие наблягате основно на миналото, разбира се и на настоящето. Ние в рамките на този разговор с вас опитахме да обходим основно настоящето. Как обаче изглежда бъдещето на прехода? Ами аз казах, мисля, че и при последното съдържание, при ваши колеги, не лично аз се надявам прехода да е свършил. Тоест да сме приключили този етап, в който ние прехождаме към нещо и да градим нещо ново. Да го градим от нулата, ако трябва, но да го градим, защото прехода означава, че до сега сме се движили между две системи. Ами ние сме от 30 години в демокрация. Време е, ако тази демокрация ни удовлетворява в този вид, да изградим по нов вид, но да се остане демокрация, не да ходим назад. Нали? То е ясно, че няма как да се случи да се върне във Варшавския договор, защото той не съществува. Нали? И Съветския съюз също не съществува. Тоест ние трябва да градим демокрацията така, както хората искат да я видят. Това означава, че прехода за мен ми се иска лично да е свършил. Но аз не знам какво е в главите на управляващите, бъдещи управляващи, които и да са те ако смятат да я карат както до сега, което не е невъзможно, означава да се самоубият общо взето, защото хората не искат статукво. Без значение дали са дори и партия, като Има такъв народ, които не са участвали в управлението до сега, те ако действат както всички останали, те се превръщат автоматично ден първи статукво и ще бъдат най-малкото ще бъдат под непрестанен протест от страна на хора, които до сега са били за тяхното, да речем, влизане в управлението, но изведнъж ще бъдат против тях. Включително, както се вижда, има разочарование в хора, които са гласували за тях, от това, че до сега не са изразили ясна позиция по дадена тема, освен за референдума, където също не стана много ясно какво точно ще правят. Предстои да видим, както се казва. Благодаря много. Александър Коларов беше това, създател на истории от прехода, директно по скайп. С това слагаме точка на Бизнес Дейли. Останете с телевизия Европа и разбира се отново честит празник.